Здравейте, приятели! Днес мисля да ви покажа един влог, който заснех миналата седмица, миналата събота. Ходихме до едно много красиво място, Цари Мали град, и целият влог го заснех на тази камера. Вече сте разбрали коя е от името на видеото, а именно DJI Osmo Pocket 3. Моето мнение е, че това е най-лесно използваемата камера, която можеш да си купиш днес. А именно защото в нея е включено всичко, което му е нужно на един влогър, а и не само. Камерката разполага с гимбал. В момента снимам на нея и няма как да ви я покажа. Ако искате да направя някакво ревю, пишете долу в коментарите и с удоволствие ще направя едно друго видео. Но днес искам да ви покажа влога, който заснех, защото беше страшно лесно. Удобно, лекичко, най-важното, защото всеки път, когато съм с камерата, чакайте да ви покажа. Значи едно е да носиш малкия Osmo Pocket 3, друго е да носиш ето тази камера. Значи тя е по-голяма от главата ми. Та беше наистина доста лесно за използване и удобно, а и качеството е уникално. Значи сега ще видите. То вие вече виждате, честно казано. Та така, приятно гледане. Днес е събота и решихме да се разходим малко до Цари Мали град. Нали така? Така че днес Силви ще бъде мой оператор. Както никога до сега, защото тя не си предлага услугите. Обаче днес... Обикновено Иван е моят оператор. Да, по принцип аз снимам нея. Само че днес нещата... Че имах по-рано 3 часа, докато го махна. Връчвам ти камерата. Ето с това отдясно обръщаш и такова. Ама лекичко с гимбала, защото ще се щупи. Това има гимбал, има и камера. Трябва внимателно и без резки такива движения, нали, внимателно, защото се чупи. То е нежничко. Така че да тръгваме, първо да въведем Цари Мали град, така и трябва да минем, защото нямам никаква представа. Час и 6 минути. И тук дава пътя нещо затворено. Трябва да заредим малко гъщица на хондарата, защото няма. Пак на бензин е много скъпо. Сега на бензин само тия хора, които имат много пари. Пък аз съм от хората, които нямат пари. Не, върти ги в река. Спокойно не се карай. Това, всички жени се карат. А пък аз нищо не съм направил. Аз просто си карам. Сега не знам, що да снимам. Да се видя колко сме хубава. Пристигнахме. Цари Мали град. Пътя е малко тесен, ама то няма нито една забележителност, която е в България, и пътя да не е или крив, или тесен, или щупен, ама няма значение. До хубавите неща се стига трудно. Да, точно така. Искам да ви покажа нещо. Това ми се случи преди 2-3 седмици. Кофти работа. И багажника крив. Se оказа, че багажника е за смяна, бронята също е за смяна. Сега си търся броня и багажник. За щастие си намерих броня, само търся багажник. Децата викат, след малко и аз ще викам, като луд. Днес сега ще виждаме оператор, обаче тя естествено, както винаги, продължава напред. Газ яко и не ме чака. Няма проблем, сам мога да си бъда оператор. Чакай да видим, виж каква гледка. Много е готино така с дървото. Това е голямо, даже не се хваща.
Операторки, Да. защо не ме чакате? Аз се разхождам. Добре. Искаш да снимам ли? Първо до някъде пътя. Да, обаче не работи. Мале, ще е много яко да се пуснем по това влакче, честно казвам. Еми сега е... Не бе, 5:30. 5:30. 5:30. 6:30. Да, бе, аз не знам. Не познавам часовника. Аз просто си карам. Да, тук е много яко. Вижте си, бе, каква хубава рокля има. От кроп е. От кроп. Лично аз я огладих, защото тя не може. И причината за това е, че си удари ръчичката. Защото ходи да играе в волейбол и какво направи, я кажи на хората. Паднах и се подпрях на ръката си. Сега съм с привързана ръка още една седмица. Само една седмица. И се налага Иван да върши всичко. Да. Ама няма значение. Добре, че Иван ни чини, готви, чисти, пере, простира, глади. Всичко. Та си огладих роклята, защото тя не може. Кажем Пьотър на тариката. Тариката е, чакай се. Че е много пипка работа с тия Пьотър. Да не го натапаме, трябва да ходим внимателно. Между другото, едната батерия ми се е надула. И това се случи в Гърция и мисля, че просто я оставих на слънцето, докато се зарежда. И тя се зареждаше страшно много време, може би 5-6 часа, докато я нямаше. И като се подбрах, видях, че е надута. Ще я пенсионираме, защото не ми се рискува. И този по-къв е шумен. Що толкова шумен дрона? Той Home Point Update. Това е най-важното нещо, когато летите с дрон. Не, има някаква зона. И... тук има летище, да. Еми, щом ни е забранено да летим с дрон, няма да може да снимаме, но с дрон. Затова ще направим няколко снимки с апарата. Между другото, лошото на това да идваш малко по-късно е, че доста места са затворени. Ето, в събота работя до 6:30. Което е кофти, защото на залез слънце стават най-хубави снимки, най-добре изглежда природата. Всичко е по-красиво. Ама... каквото такова да е. Все пак го видяхме. Модела винаги трябва да си погледне снимките, за да видим дали се харесва. Да, ако има нещо, което ми харесвам, да мога да го коригирам. Аз да кажа, че Иван ме експлоатира. Значи иска операторка, тя операторка само с една ръка, чието лявата, и после мрънка, що не се справила. Ама ти какво не се справяш, ти даже не натисна бутона записва и разбираш ли? Иначе държи камерката и снимам. Аз я питах, снимаш ли? Тя вика, снимам. Ама аз мислех, че ти си натиснал бутона. Няма, който държи камерата, той си натиска. Ама не ти, защото си снимаше нещо и си мислех, че просто ми даде, аз снимам, не си го спирал. Айде на Хонди Лака. Сега какво искаш да ходим да ядем някъде? Да. Еми има някакъв ресторант и механа има. И в Сепарева баня бяхме яли на едно място, ама не му помня името. Даже бях тагнал шеф Манчев. Защото чакахме едни пържени картофи час и половина. Да. Буквално час и половина. Той само масинна да е, нищо не написа, ама сигурно го знае това заведение и просто е отчаян човек. Все пак да на толкова места е ходил, толкова места е... Той не може да оправи всичко. Ама то смешното е, че той отива, оправя всичко и накрая пак е същата кочина, което то няма смисъл само. Има механа Белчин, ресторант Белчин и някаква друга механа Каймакановата къща. Ма за нея отзивите са по-зле. Има 1200 коментара. Това е много добре. То има, но като цъкнеш на ревюс, New West не са хубави. Значи новия готвач не става. По-скоро към обслужването са чакали супер дълго време. То се в телата, то навсякъде чакаш. Така че стая. Да, ходим да чакаме някъде. Сега осъзнах, че цял ден снимам без микрофон.
защото съм му изключил. Все пак за първ път снимам с тази камерка и този микрофон, така че ми е простено. Хем си мислех, викам сега, ако не изключа микрофона, батерията му нали ще се изтощи най-вероятно. Обаче въобще не сетих да погледна, че не свети. Ето тук свети си. По принцип. Това означава, че работи. Но да, цял ден ми стоя така закачен и така, за нищо. Няма значение. Другия път ще следя за това. Как е дроба? Добре. Айде изтече по парата. Ама дроб ще са по-яки. Ти ги изядил. Много си гладна. Да. Хапнахме, пинахме. Време е да си ходим. Да. Така че чао и до нови срещи. Път ни чака. Стана тъмно между другото, но то вече е 9 часа. Така че е нормално. Да, даже минава 9. 9 и 10. Мяре чао и другия път пак ще се видим. Примерно. Чао.